Нека поговорим за пари. Не винаги ще говорим за пари, но ще говорим за всякакви интересни теми, свързани чрез астрологията, през моя живот, в които ще ви давам някакви интересни информации. Затова може да сабскрайбнете и да си коментирате, да си харесвате каквото ви дойде. Вижте как заговорихме за пари, почти вече всичко блести. Така. Не случайно съм в червено, защото по фан-шуй това е цвета на изобилието. Боже, как блести, много хубаво. В хороскопа има няколко места, които можем да намерим парите. Във втория ни дом и Венерата ни, къде се намира. По-скоро не да намерим парите, да намерим как парите идват при нас. Сега, много важно и основополагащо, което казах и в първия си влог, когато реших да започна своя канал по време на ретрограден Меркурий, тогава минаваш през втория ми дом, че той, освен с пари, е свързан с себеоценка. И всъщност най-големият трик в получаването на пари, на повече пари, е там, че тези неща са взаимосвързани. И колкото по-висока е нашата самооценка, колкото повече ценим нашите умения, нашите знания, толкова по-лесно парите ще идват при нас. Така, вече оттам нататък знакът, който управлява вторият ни дом, е нашия пътеводител за това как най-лесно можем да получим пари. За да го обясна по-лесно, от асцендента следващия дом е втория. И ако го управлява Овен, то тогава управителя на втория ви дом е Марс. Търсите го Марс къде е. Да речем се намира в Стрелец, в шести дом. И това вече ви дава допълнителна информация за нещата, с които може да се занимавате и които да ви носят пари. Съответно и Венерата. Венерата спрямо в това, в кой знак и в кой дом е, също ни дава много информация за това какви пари, не какви, как да носим пари при нас. Освен всеобщото знание за Венера, че тя е за любовта, за привличането, тя всъщност е и за парите. И за още много други неща. Сега е много модерно хората да гледат Венерата си, за начина по който се обличат, как са по-привлекателни по този начин. Венера също отговаря и за приятелствата обаче. Общо взето една планета е много по-комплексна и се отразява много по-комплексно в нашите хороскопи. Така че по-дълбок разчет на нещата може да ви даде много повече информация. Пари, пари, и слънцето блести. Втория дом. Освен самооценката, която хората може би веднага ще си помислят, че значи да обичаш себе си, да се напомпаш или не знам и аз. Това също е част, здравословната любов към себе си, здравословното самочувствие, разбира се. Но когато говорим за пари, самооценката трябва да идва от вашите умения, от това, което умеете. Наистина да вярвате, да инвестирате в нещата, които умеете, за да се доразвиват, за да може втория ви дом да работи все повече и все повече. Сега ще бъда така добра да начертая бегло, разбира се, цялата карта има значение и съответно астрологичен анализ, индивидуален, ще е много по-точен за вас, но сега отгоре, така като насока ще ви начертая всеки един знак във втори дом, какво би могло да значи като начин, по който можете най-лесно да си изкарвате парите. Така, ако имате Овен във втория си дом, най-вероятно начинът, по който ще изкарвате парите си, е със самостоятелен бизнес. Това важи за повечето и огнени, и въздушни, защото те са по-самостоятелни, просто темперамента им е друг. Овен, освен самостоятелен бизнес, самостоятелен проект, самостоятелна фирма, самостоятелно нещо, то може да бъде свързано с спорт, може да бъде свързано с някакви екстремни неща, може да е абсолютно иновативно първо по рода си нещо, което вие да създадете, което никога не е било тук, да създадете иновация, нещо, което за пръв път се случва и ще имате успех с него, защото Овена е първооткривател, той е бебето на зодиака, така да го наречем. Всичко, което изисква бързина, също ще ви се отдава много и ще ви носи тези пари.
Преминаваме към Телец. Телец във втори дом, той е управляван от Венера. Неща свързани с удоволствие, неща свързани с красота, естетика, изкуство. Това важи и за другия венерен знак, но ще стигнем и до него. Всичко свързано с недвижими имоти също може да ви донесе просперитет и пари. Неща обвързани с банки. Може в банки да се работи. Неща обвързани с финанси, работа с пари, обмен на пари. Разбира се и с храна, с ресторанти. Знаем всички, че Телеца обожава храната, така че може заведение да си направите. Така един селтак се развика долу и трябваше да затворя прозореца, така че бляскавото слънце вече няма да е сред нас. Почти преминали през Телеца, надявам се да не ми се сърди много. Но да, може ресторант също да си управлявате. Всичко, което е свързано с храна и удоволствия и уют и комфорт. Може да са мебели. Всичко, което носи усещане за лукс. Втори дом в Близнаци. Управлява се от Меркурий. Меркурий е търговеца на зодиака, така че всички търгови, продажби, много добри сте в това да боравите с езика, за да може да продавате. Това, нали, този спектър е много широк. Търговията и продажбите са в всякакви сфери, така че вече тук поясняващи разположения в личната натална карта могат да дадат насока на къде, но със сигурност продажбата е много ваша силна страна. Също така писане, всякакъв тип писане, може да е писане на книги, може да е тип журналистика, може да е преводи. Всичко, което е обвързано с изразяването, с писането, с изказването, с комуникацията. Също всякакви обучителни курсове. Може да преподавате по някакъв начин, да вземете курси, после да преподавате и след това да ви носи и финанси. Меркурий управлява и социалните мрежи, комуникацията между хората пак, така че всякакъв социал маркетинг, всякакво рекламиране, всякакво изграждане на бранд също може да е много успешно за вас и много да ви се отдава. И между другото много смешно, но все пак факт, първият така български влогър, инфлуенсър или ютубър е Зодия Близнаци. Емил Конрад, нали? Така че може би и това. Все пак Близнаци са доста креативни, така че идеята за YouTube съчетава, нали, социалните мрежи, креативност и по някакъв начин и продажба на себе си. Рак във втори дом често говори за семейни бизнеси, така че ако нещо много роптаете и се възпротивявате върху това, че не искате да бъдете част от семейни бизнес, искате да поемете сами по своя път, може би ще сгрешите, защото истински ще имате дивиденти от това да сте в семейния бизнес, може би да го развиете него допълнително и наистина това да ви се отдаде. Всичко, което е свързано с някакъв тип дом, може наем, може Airbnb-та бизнес много да ви върви, може хотел да си направите все едно, защото то пак се води тип семейна среда, където, нали, влизат непрестанно, излизат семейства, вие предоставяте дом за тях, може да е един човек, може да са двойки, но това е образното място, в което те се намират в къщи, когато не са в къщи. Така че това също може да е много благоприятно за вас, чисто финансово. Всякаква грижа за хора. Дали ще е за възрастни хора, дали ще е за деца, детегледачка, много ще ви върви. Просто рака е свързан с майката като знак, управлява го луната. Луната е свързана с майката, с раждането, с месечният цикъл на жената. Така че всякакви грижи за деца. Нали, детегледачка е първата професия, за която се сещам, но може и в детска градина да сте, то не знам как се казва, май не е точно учителка, нямам идея как се казва, но ме разбирате, жената, която ви гледа в детската и ви се кара да спите след обед и да си ядете закуската. Да.
може би в частна детска ще ви се падне, пък добри пари ще има от това, или пък ще се развие това нещо в някакво друго направление. Тук отново храна може, но фокуса, ако при телеца е лукс ресторанти, тук фокуса ще е домашно направена храна. Място, което е семейно ресторантче, примерно, или вкусна домашна кухня за хората от офисите. Ето такъв тип нещо. Отново неща, които създават уют и комфорт, но в смисъла на тази майчинската грижа, на това човек да се почувства вкъщи, а не в смисъла на телеца, уют и комфорт като лукс. Стигаме до лъв във втори дом. Всичко свързано с сцената, шоу, бизнеса, изкуството. Със сигурност за вас ще е доходоносно. Също така тук, както споменах при Овена, имаме огнен знак и всички хора с втори дом в огнен знак, нали, са така по-лидерски настроени, ще успяват сами, ако примерно при Овена беше, той трябва да е лидер на нещо, трябва да започне някакъв нов стартъп, нещо да измисли иновативно. Тук по-скоро самостоятелност, в смисъл трябва да си център на вниманието, трябва да си ти артиста, ти инфлуенсъра, ти личния бранд. Просто парите при вас идват, когато сте под светлината на прожекторите под една или друга форма. Дева във втори дом може да има своите доходи чрез здравето, чрез здравеопазване, възможно е. Медицински сестри, например, здравословен режим на хранене, всякакви видове режими, които подобряват начина на живот. Всичко, което е свързано в сферата на услугите, на помагането на хората, на консултация на хората. Може да са здравни консултанти. Също така всичко свързано с администрация, защото са много добри организатори. Много добре могат да схематизират всякакви казуси и проблеми. Всякакви неща също свързани с анализи. Може да сте анализатор на нещо. Кой знае. Стигаме до Везни, знака, който също се управлява от Венера, както от Телеца. И когато е във втория дом, имаме повтаряне на темите за удоволствие, красота, изкуство. Но тук също така се намесват и партньорствата, защото Везните е знак, който най-вече управлява партньорствата, връзките, любовните отношения. Съответно, един брачен консултант, не ви мърдат парите. Всякакви неща, свързани с съвети, любовни. Една Наталия Кобилкина, нямам идея какъв е асцендента, но ако има втори дом във Везни, няма да се очуда. Тук специално изкуството е свързано с дизайн. Може да е моден, може да е графичен, изобщо пак неща, които ни заобикалят и са красиви. Може да са бижута, защото Везната е кокетна. Възможно е право също така, защото много често подценявано е, че освен за партньорства, Везните отговарят и за правото, защото символа на Везната е символа на правната система, все пак. И може да нещо с правни въпроси свързано, с някаква медиация. Те са изключителни дипломати, така че общо взето нещата, които им носят пари, са през хората. Просто през връзките с хората. Те не са от знаците, които могат да са лидери и да получават своите пари. По-скоро ще ги получават през другите. Стигаме до Скорпион във втори дом. Всякакви дълбоко психологични неща могат да ви донесат пари. Може да сте психолог, може да сте терапевт под различна форма от психологията. Тя може да е астролог, защото астролозите сме до някаква степен терапевти със сигурност. Може да е всичко свързано с езотерика терапевтично, мятане на карти Таро. Изобщо така доста е мистичен знака Скорпион и такива неща доста биха донесли финанс.
Но ако се извадим от тази обосновка и вие сте тотално не езотеричен човек, въпреки че какво правите тук, ако сте такъв, но както и да речем, че на супер случайен принцип сте изгледали този клип и изобщо сте стигнали до тук. Други добри варианти за изкарване на пари с Скорпион във втори дом са всякакви кредити, инвестиции, застраховки. Работите добре с парите на другите, чуждите ресурси. Може да въртите много добре пари на другите, така че може да сте някакъв сив кардинал, финансов някъде там. Или пък с наследства. Какви са професиите с наследства? Нямам идея. Може, представете си, ама то трябва нали, да се видят всички други неща в картата, но да си представиме, ето, Плутон управлява Скорпиона, стария му управител е Марс и ако една от тези две планети в наталната ви карта е Везни, вие преспокойно може да бъдете адвокат по наследство. Не знам дали има такъв адвокат, но разбирате мисълта. Така, Стрелец във втори дом. Всичко свързано с образование. Но тук става въпрос за висше образование. Ти очила не ми харесват как стоят след 10 часа клип. Така, ако при Меркурий, при близнаците, втори дом близнаци, образованието е свързано на ниво училище, предучилищни групи, обучения, курсове, вече Стрелеца е свързан с висшето образование. Така че всякакви лектори в университети, преподаватели, професори, асистенти, доценти, ако имате такива стремежи, те със сигурност ще ви се отблагодарят финансово. След това всичко свързано с чужбина. Може сферата на, защото ето Юпитер управлява Стрелец, сферата в която е Юпитер, личния ви в наталната ви карта, да речем, че къде е? Да речем, че е в Дева и както обяснихме, тя е свързана с здравето, обаче Стрелеца е много свързан с чужбина, с пътешествията, така че е възможно да имате клиенти, на които да им предавате здравословен начин на живот, обаче пък всички тези клиенти да са чужденци или фирмата, за която работите, да е чуждестранна фирма. Зависи. То е пъзел от комбинации. А може и като цяло да сте от тези хора, които пътуват, пишат статии за това и им плащат за това. Нали, всичко свързано с чуждата култура, с пътешествията, с чуждите езици, чужденци и така нататък. И другото, което отново свързано като образованието, може да сте някакъв коуч, много модерно казано, не на български. Искам слънце за Стрелец. Ето, да върнем на това, че всъщност пак е огнен знак, както говорих нали, за Овена и за Лъва. Тук отново виждате, че фокуса е аз, но в това аз съм учителя, аз съм шефа на чуждестранната международна фирма, или аз съм коуча, който ви дава наставления, може неща свързани с философия, също така да сте доктор по философия и това да ви носи така финанси. Що е толкова шумно навън? Искам въздух. Козирог във втори дом. Възможно е също тук някаква самостоятелност, собствен бизнес, управление на други хора. Възможно е при вас богатството да дойде по-бавно, но то ще бъде сигурно. Това поне. Също друго интересно, което може да се обвърже с Козирог във втори дом, това е строителство и инженерство. Основополагащо на хората, които имат Козирог във втори дом, че бавно, постепенно да градят дългосрочни кариери и вече къде се намира Сатурна им, който управлява Козирог, може би ще даде повече светлина, какви биха могли да бъдат те. Останаха още две, най-изчанчените, Водолей и Риби. Водолей във втори дом може с технология да ви допринесе с добри доходи, IT специалисти, пак до някаква степен социални медии.
всички иновации в технологиите, които съществуват, може и да ги създадете, може и да ги развиете. Всякакви социални проекти, неправителствени организации, всичко, което е свързано с групи хора, които вярват в едно нещо, в някаква истина, в някаква философия, която е свързана с облагодетелстването на социума. Между другото, тук също астрологията може да е отново много силно застъпена, защото всъщност това е уранийско направление. Уран управлява Водолей и за мен беше много странно, но е факт. Всякакви нестандартни професии. Вижте, с Водолей във втори дом нещата могат да избият навсякъде, защото е изключително непредсказуем знак, изключително индивидуален, изключително иновативен, така че един бог знае. Пак трябва да се погледне картата, за да се види пък Водолея сам си проправя път в някакви странни направления, така че тук вече наистина много зависи от човек. Мисля, че дори когато се погледна картата, пак няма да е ясно, защото той може да си смени мнението. Не знам. Риби във втори дом. Тук пак имаме много силно творческо заложено начало, но тук може би повече е свързано с музика, с кино. Театър също, въпреки че театъра го причислявам повече към лъв. Изобразително изкуство. Така че да, това са направленията. Извън изкуството, всякакви духовни практики, медитации, йога, терапии, лечебни дейности, всичко за духа, за душата. Пак може да има елемента на гуру, но под някаква така миродавна форма, която е за мира и за доброто на човечеството. Благотворителност също. Вече трябва да се види къде е Нептун, управителят на Риби. И съвет също така. Трябва да има ясни граници с парите, защото границите при рибите са размити като цяло, трудно ги поставят в емоционални, в всякакви отношения и когато са във втория дом на парите, това важи и за парите. Така че един финансов консултант няма да е зле, защото може би имате склонност да ги харчите повече за духовни практики, отколкото да ги изкарвате чрез духовни практики. Окей, мисля, че е това. Чао! И, да, пак subscribe, защото явно трябва да се напомня. Аз не разбирам защо човек, ако иска, го прави, но явно трябва да се напомня. Нямам представа. Нали, но пак, ако искате, нищо няма на сила. Аз пак ще си го правя за свое удоволствие, така или иначе. И ще се видим следващия път, в който аз се вдъхновя. Пак никой не знае кога е. Но подозирам предвид едни транзити, че може би ще почнем да се срещаме по-често, но не обичам да давам обещания и да казвам дума, в която не съм сигурна. Обичам да давам дума, само която знам, че ще спазя. Затова ще се видим, когато се видим.